На всички, влизайки, първо няма да губя излишно време в това да се представям, тъй като всички ме познавате доста добре. Идеята на настоящата ми презентация е да уеднаквим малко представата на всеки един от нас за това как изглежда атестационната процедура, тъй като всеки един от нас има различни нагласи, влиза с различни очаквания в рамките на тази среща. Искам това нещо да го направим по един малко по-абстрактен начин. Няма да говорим само за атестационна процедура, тъй като материята е доста суховата. Ще си поговорим повече за игри и съответно как ще направим след това един паралел, който да ни покаже как атестацията доста прилича на игрите. От позицията на какви знания, на какъв опит съм днес пред вас, много от вас може би знаят, че съм работил в няколко консултантски фирми, преди да имам възможността да работя с вас. Съответно съм имал възможността да работя по няколко проекта, касаещи внедряване на атестационна процедура в различни компании. Само част от клиентите, които съм го правил цялостно, са застрахователни дружества като Виктория, може би повечето от вас се познават, Уника, които са техни конкуренти, Контрагент 35 в Стара Загора и така нататък и така нататък. От което не разбирам, и това се оказа преди един месец, е втората тема – игрите. Искам да ви разкажа как го разбрах това нещо. Мой много близък приятел е посветил целия си живот точно на тая част на игрите. Програмист е с доста голям опит в Германия, преди това с доста голям стаж, просто като човек, който играе игри. Преди известно време си говорихме двамата за едни книги, които му бяхме подарили на него преди около година и той ме пита, той ми разказа, че е чел една книга, свързана с игрите и ми казва, знаеш ли, че аз цял живот съм посветил на частта игри, нямах идея какво е определението за игра. Знаеш ли какво е? И аз му казах, нямам никаква идея, не мога да направя абсолютно никаква формулировка. И той ми каза следното, определението за игра е доброволен опит за преодоляване на препятствия, които на практика обаче не е необходимо да преодоляваш. Той ми каза, това доста промени начина ми на мислене и начина, по който аз възприемам света от момента, в който го прочетох това определение. След това нещо си дадох сметка, че в крайна сметка ние, идвайки на този свят, не сме длъжни да правим абсолютно нищо. Тоест разликата между живота на едно дете, което се ражда и умира след 30 години, един човек, който се ражда и живява един живот от 60, 70, 100 години. Различните хора стигат до различни нива. По никакъв начин не се променя. Разликата е, че доста често ние доброволно се въвличаме в различни игри, които правят разликата между всички нас. И това, което той ми каза е, налагам го на неща като брак, като работно място, като всякакви отношения, в които влизам с хора. Определението е общо валидно за абсолютно всички сфери на живот. Добре, минахме на някакъв следващ етап. Попитах го какво носи това на хората. Тоест, да, те се въвличат в тези неща, но що го правят? Има един вариант, в който ние просто стоим, абстрахираме се от това, което се случва от нас като заобикалящ ни свят и просто не се въвличаме в нищо, т.е. чакаме да дойде този край. И все пак ние го правим, какво ни кара да го правим това нещо? И той каза, аз мога да ти кажа от моя гледна точка, чисто като мой опит, аз играя игри, защото това нещо ми носи удоволствие. Щастие, ако щеш. Окей, тогава се задавам аз по следващия въпрос. Какво е щастие? Не формулирахме нищо, аз самия последните години доста често го задавам този въпрос и доста често ми се променя формулировката за щастие. Най-близкото до това, което аз съм стигнал на този етап. Само, че забихме. Няма мишка. Щастие е усещането, че се справя със своите начинания малко по-добре, отколкото най-близкото ти обкръжение. Това е нещо, което аз съм извел на база няколко изследвания, които съм прочел, даже има цитиране точно цифри, че това малко може да бъде изменено с някакъв процент, който е около 10. Тоест тук не говорим за някой, който се справя много по-добре от останалите. Важното в случая е, че хората имат потребност от това щастието да бъде измервано по някакъв начин.
Тоест, да, то е субективно усещане, но пък когато хората говорят за любимата си игра, независимо дали тя е брак, дали е работно място, вече ги завих няколко пъти, те искат да знаят колко са по-добре от останалите. Може и да не искам. Има и хора, които просто стоят и чакат финала. Аз го казах, може и да не искате. Но повечето хора чисто инстинктивно и интуитивно го правят точно по този начин. Станах. Стана.